Господин Здравков, към вас е въпроса. Какво е състоянието, наистина имате ли проблем с някой контузен и знае с който попада в група? Че за първи път от много време насам всички футболисти днеска тренираха, 28 на брой. Единствено не тренираха футболистите, които са трайно контузени, Гаджев и Топозаков. Колкото до хората, които ще отпаднат от групата, това ще се реши утре непосредствено преди мача, тъй като все пак до мача има повече от 24 часа. Това е което мога да ви кажа по този въпрос. РИНГ.БГ. Какво се оказа решаващо в първата среща? Какви грешки не трябва да пуска отбора? Отбора принципно трябва да повтори, ако е възможно, разбира се, тактически правилната игра от Залцбург, да наблегнем повече на съответно на атаката, за да може да постигнем така добър резултат. Следващия въпрос, колеги. Казахте добър резултат, какво ще е добър резултат, Лески? Лески има една единствена цел и тя винаги е била победата. Това е желанието на тренерския щаб, желанието на футболистите. Друг е въпросът след матча какъв ще бъде резултата, но лично аз още след матча с Залцбург, така вътрешно убеждение лично мое, че отбор има сили да постигне утре първа победа в Лига Европа. Следващия въпрос, колеги. РИНГ.БГ отново. Имате доста проблеми с контузени играчи, това по някакъв начин ще ви помогне за петимата. Първо не знам тези пет човека дали наистина са контузени, а просто не са били спестени за нашия матч. Някои от хората, които се споменават в пресата от австрийския отбор, че няма да вземат участие, с Мастербург лично ги видях, че участваха в матча. Нас това нито ни притеснява, нито пък води до някаква демобилизация в нашия отбор или да се чувстваме фаворити на 100%. Все пак да не забравяме, че отбора на Red Bull е един така добре балансиран отбор, добра селекция, а и много скъпо платени футболисти играят в него. Това улеснява ли, че те горе-долу играят в един и същи състав? Улеснява до толкова, доколкото имаме някаква така директен сблъсък с тях в матча в Австрия. Оттам нататък не бих казал, че ще е лесно, тъй като това са отбори, които имат менталитета, без значение къде играят, дали са домакини или гости, говоря за всички силни отбори от Западна Европа, те играят по един и същи начин. Аз съм убеден, че утре няма да ги видим за Залцбург в глуха защита или в тотална атака. Те ще играят това, което играха в Австрия, просто съм убеден. Ще правят ли промени вие във вашата състав? Може да се забелязали, че във всеки матч правиме по 2-3 промени, което е нормално от оглед ротацията на футболистите, всички футболисти да дадем шанс на абсолютно всички футболисти да вземат участие в определени мачове, за да се види тяхното моментно състояние и оттам да изненадаме малко или много конкретния съперник. РИНГ.БГ. Дар Потасовски, какво е настроението на съблекалните вече след две поредни победи в българското първенство и ще успеете ли утре най-накрая да вкарате гол в Лига Европа? Значи след тези две победи, колкото вече се успокоиха нещата, има колко по-голямо настроение между нас в Сърбия и надяваме се, че вече е ред да спечелим и първия матч в купа на УЕФА, да не все пак излезе работа, влезахме в групите на УЕФА и сега само да минем групите и да участваме формално. Така че всички се надяваме, утре ние големия шанс, с оглед на това, че играхме добре с Салцбург в Австрия, значи надяваме се на първа победа в групите. Следващия въпрос на РИНГ.БГ. Съгласен ли си с мнението на твоя съотборник Николай Димитров, че в Европа се играе по-лесно, тъй като отборите не се затварят и играят открит футбол? Не са по-лесно, да, че се играе по-лесно, има възможност да играем, но по-лесно казвам, че играем с по-лесно отбори, няма как да казвам, защото играем с много класни отбори, като ето Лацио, Вилерреал, Салцбург. Да, има повече просто за игра, за футбол, но класата е съвсем друга. Следващия въпрос, Национално радио. Господин Здравков, видяхте ли къде бяха точно грешките в матча в Залцбург, защото Левски стоя наистина много добре там на терена, изчистихте ли ги и работихте ли върху вече тези станали прословути пропуски пред гола?
Значи, записа от матча с Салзбург сме го изгледали нееднократно. Мисля, че сме си направили нужните бележки. Сведени бяха до отбора, където ние сме сбъркали, като игра, като тактика, като последно отиграване и така нататък. И мисля, че утрешния матч отбора ще изглежда, бих казал, на по-добро ниво. Това поне моето лично желание и на футболистите, с които сме разговаряли отделно и общо. Колкото до отбелязването на головете, последните мачове вкарваме и спускаме. Но лично за утре моето желание е да вкараме гол в първата или втората ситуация, която се създаде, а да не е в седмата или в осмата. Тъй като съвсем различно е да отбележиш примерно два гола от три положения, пък после пропуска или вкарва и вече няма значение. Да чуем следващия въпрос, колеги. Национална телевизия. Левски игра доста офензивно в единството си домакинство в този момент. Отидете да получи 4 гола. Възможно ли е утре Левски да изглежда малко по-прибран и игра по-насилно? Всички положения отбора утре ще изиграе определено тактически матч, тъй като Лига Европа в крайна сметка, както виждате и в Шампионска лига, се изиграят прекалено много тактически матчове. За мен лично ще е огромна грешка, ако тръгнем да ги пресираме в тяхната половина, тъй като ви заявих, че за мен това е един много силен отбор и ако му създадат пространство, ще имаме големи проблеми. Съвсем нормално е да подходим не предпазливо, а да подходим с респект към отбора на Залцбург и неговата класа и оттам да търсим победата. Да чуем следващия въпрос. Дарик Радио. Към Дарик Тасевски ми е въпроса. Изигра добро по време, поне според мен срещу Локомотив Межа. Смяташ ли, че вече се намираш в добра форма, в предишна форма, след като доста време не игра заради контузия? Надявам се да, че когато и да продължим с така добра игра, значи минат до много време от контузията. Минаха според мен 27 дена, вече играм, тренирам пълноценно с колегите. Значи, надявам се на утрешния матч да покажем добра игра и да надявам се с моите помощ да спечелим матча. Вече е следващия въпрос. Имате ли повече въпроси, колеги? Ари Кадев. Едно от колегите не са питали, господин Здравко, миналия път на пресконференцията в Залцбург, ви се питахме на един Николай Димитров ще играе, той беше до вас тогава. Сега да ви питаме Тасевски ще играе. Щом е на пресконференцията, значи ще играе. То спазваме традицията. Колеги, ако имате още един въпрос, Ринг БГ. Виждам, че разбехте в групата. Това означава, че е възстановен. Възможно ли са някакви промени в защитата и отново на гените на лидерите? В групата са 20 състезателя. Двама, както казахме преди малко, ще отпаднат. Колкото до Рабех, тренира пълноценно и хората, които идвате на тренировките, забелязвате, че тренират пълноценно последната седмица. Един футболист с качество няма да изненада. Ако играе, няма да изненада и ако не взема участие.